бъде автора на следващото изпълнение в този двубой. Даване на близката града, топката е отклонена. 2 на 0 за Лудогорец. Комбинацията Неделев-Пютровски сполучи. Фон Витри откри в заключителните минути на първото полувреме. Пютровски добавя втори гол. Преди да са изминали 10 минути от старта на втората част, Лудогорец вече с изключително комфортен аванс в резултата 2 на 0 в полза на домакините. Забележете само движението на Якоб Пютровски. Страхотно подаване от Тодор Неделев на точното място, в точния момент.